искаме с брата Сен да поздравиме брат Славчо и неговото семейство. Тази песен прозвучава по негово желание и нека Господ да го благослови и нека пътя му бъде както тази песен. Брат Славчо, обичаме те в името на Господа, тебе и целият ти дом. Межана, кай си пари, а дай кад лъжно. Поста